разбрахме, че посредничеството е най-бързия и лесен начин да започнете какъвто да е бизнес. И сега, много хора стигат до този казус. Първо да си отворя фирма и след това почна да предлагам, или първо да почна да предлагам и след това да си отворя фирма. Моят съвет към вас е, и това не е съвет, който аз лично съм го измислял, просто практиката и другите хора, които занимават бизнес, казват, че първо продаваш и след това почваш да пръскаш пари за този продукт. Първо тестваш пазара и след това регистрираш фирма и така нататък. Аз с моята фирма за климатици като почнах, първо си направих Facebook страница и Google акаунт, за да могат хората да ме намират. Даже още работех на старата ми работа и се оговарях клиенти в събота и неделя, като казвах, че имам много работа и нямам време. И събота и неделя ходя си правя моите клиенти и когато вече можех да се отдела, се отделих. И тогава се регистрирах фирма и тогава почнах вече, но имах вече клиенти, които ми даваха пари. А не предварително, защото то предварително ти почваш да регистрираш фирми, почва ти тече разхода, а още не си направил нито един клиент и нито един приход. Затова първо намерете проблема, продайте проблема и след това се регистрирайте фирма, когато видите, че вече има резултат. Чао и лек ден!